Здравейте! Днес ще обясним малко повече за работата на ботовете и за това какво е перформанс, какво означава да си включиме бот и какви варианти имаме, за да ни работят ботовете. Ще почна от най-лесния вариант. Това е, ако сме взели перформанс и бот с една и съща сума. Давам пример с най-малкия перформанс, да кажем от 110 евро перформанс и отключване на 110 евро бот. Какво означава да отключим бот? Това означава в Mex да си заредиме тази сума и в акаунта да си добавиме бота към перформанса, който сме взели, за да започне да работи. В този случай, какво следва след като сме си включили такъв малък бот с такъв малък перформанс? Да кажем, тези 130 долара някъде в Mex могат да ви стигнат да си отворите, бота да ви отвори 5 сделки. Като ви отвори бота 5 сделки, докато не стигне цената, на която е задал да продаде, вие в Mex нямате свободно USDT, за да продължи да ви работи бота и да ви отваря нови сделки. Затова се изчаква затварянето на тези 5, за да ги освободи USDT да започне да работи наново. Което означава, че бота може с дни, може и седмица да не ви прави профит. Защо да не ви прави профит? Ами защото не е приключил сделките. Ако цената не е достигнала нужното, бота няма как да ги затвори, няма как да ви направи профит. Но пък може за един ден да дигне цената, да затвори всички сделки наведнъж и да го приключи. Това е малкият вариант. Има хора в този случай ме питат нормално ли е бота 2 дена да не ми прави профит. Или вариант 5 дена да не ми прави профит, да имам 0. Напълно възможно е. Няма нищо притеснително, след като цената на сделката не е достигната, няма как вие да имате профит. Това е нещо, което не зависи от нас, зависи от вървежа на цената на маркета, който е. Така че е напълно нормално. Така, следващия вариант е малък бот от 110 евро и вие да искате да допълните само пари в Mex, за да може перформанса да ви работи с повече пари. Така, от тук какво следва? Бота от 110 евро може да ви отвори сделки с минимум 20 долара за ордер. Или една сделка отваря, може да ви дръпне до 20 долара, за да ви отвори тази една сделка. Което означава, че дори да имате 1000 долара сложени в Mex, а сте отключили малък бот да ви работи, той може да ви отваря сделки само до тази сума на ордера, до тези 20 долара. Не може да отваря по-големи сделки. Може, като бройки ще бъдат много, но ще бъдат с малки профити. Което означава, че и по-бавно ще си прави профита на самия перформанс. Не е окей този вариант, защото пак се забавя във времето. Нищо, че имате голяма сума в Mex. Така, ако някой има въпрос към този вариант, може да пита, за да премина към следващия. Няма. Добре. Следващия вариант е, когато имаме малък перформанс, да кажем пак от 110, обаче още в началото в Mex сме си сложили, да кажем 1300 долара и така сме отключили да работи бот от 1100 евро. Как ще работи бота тогава в този случай? Значи в предходния бот от 110 евро отваря сделки за максимум 20 долара за ордер. В този случай обаче бота от 1100 евро ви отваря за една сделка 100 долара за ордер, да кажем. И тъй като имате достатъчно USDT в Mex, перформанса ви е по-малък от сумата, която сте сложили в Mex, бота ви отваря по-големи сделки с по-големи профити. И така ще ви прави по-бързо профита на самия перформанс.
Това според мен е един от най-добрите варианти. Но това е когато вие сте наясно, че имате голяма сума на разположение в USDT свободна, за да я сложите още в самото начало в бота, в Amex, да си купите перформанса, който искате и да ги свържете да работят още от първия път. Но не всеки разполага с голяма сума. Затова ще разгледаме и четвъртия вариант. Четвъртия вариант е, когато сме си взели перформанс, да кажем за 110, включили сме си бот да работи от 110, обаче в един момент ни попадат някакви странични пари и искаме да си сложиме в MEX, но да отключиме по-голям бот. Не просто да добавиме пари в MEX да работи бот, а да отключиме по-голям бот. Това направих аз снощи, за да изпробвам този вариант. И какво направих? Сложих си парите в MEX, които ми трябват, но за да отключа по-голям бот, аз стопирах първия. Сложих го на пауза. Оставих го да си се затварят сделките от само себе си, които ми е отворил предния ден. Добавих си по-голям бот, да кажем в моя случай от 550 евро. Сложих си парите в MEX и за да не правя нови ключове за нов бот, просто взех IP адреса на големия бот, замених го в MEX с IP-то на малкия бот и ползвах абсолютно същите ключове. Което означава, че в MEX пак си имам само един работещ бот. А в акаунта имам един паузиран бот и вече един голям бот, който работи с целия ми перформанс. Това е като четвърти вариант, когато с времето ви попаднат по-големи суми и искате да ви работи перформанса с по-голяма сума, но и с по-голям бот, за да ви отваря сделки с по-висока стойност. Това са ми четирите варианта, които в момента съм разгледала. Мога да ви покажа как изглежда в сайта, където стоят ботовете, да ви покажа как стои на пауза, как съм отворила новия, за да имате представа. Само секунда да си влезна. Ако някой има някакви въпроси, питайте. После ще си изгледате и записа по-бавно, ако не го схващате от първия път. Люси, а какво става с този бот, който си го паузирала, след като си затвори сделките? Там си остава в акаунта ти. Изтегляш си, Нищо не изтегляш. Парите в MEX са ти едни и същи. ама ако си в суп акаунти, Там съм и аз съм там. Един е бота. Ти сменяш само IP адресите и бота винаги е един. Сега ще ви покажа само секунда да си влезна в акаунта. Окей. Мими, дала ли си ми хост? Да. Шервам го. Първо влизам в бота. Показвам ви. Аз съм си взела един малък перформанс от 110. Показва, че трябва да ми направи $383, защото съм го взела преди офертата, която пусна Алекс, от плюс още $300 отгоре, още 300% отгоре. Сега на днешен етап, който си вземе такъв перформанс, тук ще му показва $700, който трябва да му направи. Така, ето виждате, имам един активен бот и един паузиран бот. Слизаме надолу. Ето го паузирания бот. Това е първия, който съм си взела от 110 евро, когато не съм имала пари. Пуснала съм си бот от 110 с перформанс от 110. В момента е паузиран. Ето виждате на детайли, като влеза на него. Тук му се вижда колко UCN е отворил сделки за тях. Ето надолу отворените сделки си стоят. Когато те се затворят,
ще си освободи USDT-то. И къде отива то? Показвам и втория бот. Така. Вече съм си отворила бот за 550 и съм го добавила към перформанс. Като влезиме на детайли, тук вече бота показва, че е продължил да отваря сделки за всичките пари, които вече съм сложила. 9 сделки е отворил, чака си сделките да си приключат. И отиваме в MEX. Значи, в сайта имаме два бота, един паузиран и един пуснат. Но както виждате, тук в субакаунта имам само един работещ бот с всичките пари. Не са два бота и няма нужда, нали, на Ванката въпроса, няма нужда първия бот, като си направи сделките, да прехвърляме парите към втория бот, защото аз работя с един и същи бот, с едни и същи ключове, просто с променени IP адреси. Заменям IP адреса на първия с IP адреса на втория и така работи само един бот. И всичките пари са си вътре. Няма да ни се налага да трансферираме суми от един към друг, нищо подобно. Бота продължава да си работи. Така, другото нещо, което е. Примерно, тук си оставам... Опа, обърках акаунтите. Да кажем, този бот, първия, който имам паузирания, ми завърши сделките, вече нямам пари в него и аз реша да си купа един перформанс от 110. Новия перформанс от 110 мога да го закача за този бот, който ми е неактивния. Обаче, когато ида да го активирам, вече ще трябва да направя нови ключове в MEX, ако искам да го ползвам него с отделен перформанс. И тогава вече ще ми работят два бота с два отделни перформанса. Така че същия бот мога да си го ползвам пак. Не знам дали добре го обясних. Нещо, ако имате въпрос, питайте. Ако се сещате. Или някой, ако нещо знае друго допълнително, може да добави. Или ако се сети, че някакъв друг вариант може да има, различен от този, може да каже. Затова, като пускаме ботове и примерно в процеса на работа решиме, че искаме да добавяме нови перформанси или искаме нови ботове, може да се свържете с нас, да кажете каква ви е идеята, за да ви насочим кой вариант е най-добър да направите в случая. Ето, примерно, вариант от днеска. Нинка има няколко перформанса с няколко работещи ботове. Но има достатъчно голяма сума, която на разположение да може да си я сложи в MEX. Кое е най-хубаво да направи? Може да си стопира всичките ботове и трите бота на пауза, да освободи всичките сделки от трите бота, да освободи USDT, за да може да й отключиме бот от примерно $2750 и да закачиме целият перформанс, който е натрупала към този голям бот и така да й работи само един бот, а да не се разхвърля в 4 бота. Това е при условие, че има достатъчно пари, за да отключи такъв голям бот в нейния вариант. При други вариантите може да си останат просто с тези ботове и да си допълнат по малко пари към тях и да продължат да работят отделно 3 бота. Затова според парите ви, според идеите ви, има и съответните варианти. Мисля, че приключих тук с ботовете. Геннади ме пита за рекординг. Рекординга ще бъде сложен за всички, не само. Ще го сложа в групата, Геннади. Да, ще го сложим и в играта за ботовете, за да можете да го видите и вие. Защото някои хора не са в екипа. Аз съм ги поканила. Ще имате възможност да го изслушате. Така, в заключение, най-добрият вариант можеш да обясниш. Най-добрият вариант е
да отключим един средно голям бот, ако имаме такава възможност. Значи, винаги говоря според вашите финанси, а не задължително да го правите и не задължително да взимате пари, да се чудите откъде да вземете, за да си пуснете такъв бот. Най-добрият вариант е средно голям бот, да кажем 550 или 1100 да отключите, което значи да имате такива пари в MEX и да започнете с по-малки перформанси. Взимате един малък перформанс, нека да почне да ви работи с по-голяма сума, да почне. Това ще направя аз днес. И ще Браво. споделя. Браво, Иво. Май изхвърли Люси зума. Аз се прекъснах и виж какво стана. Не знам, мисля, че тя просто я изхвърли зума. Може нещо да е паднал интернета, нещо да е станало. Ето е, Лиза. Извинявайте, изхвърлиме зума. Взимаме един среден бот, отключваме и започваме с малки перформанси. Целта тук, нали, нашата лакомия е ясна. Целта тук е да започнем с някакви, да започнат да ни изкарват доход, да видим как работят. Ако почне да работи добре бота с по-голяма сума, той ще почне да ни трупа някакъв доход, с който да си го вземем и да отключим следващ малък перформанс. Целта ни е повече малки перформанси, да взимаме един след друг, отколкото да се хвърлиме на един голям, който не можем да пусниме. Офертите са много хубави, знам. Сега един перформанс от 1100 ви носи... И аз вече не помня тук в схемата, дето вчера ви я прави. Колко? Един от 1100... Към 8000 беше. 8890. Супер е. Супер е като оферта. Обаче, ако имате поне още толкова да сложите в MEX да работи, това означава, че този перформанс пак ще ви работи едно към едно бот перформанс. И пак ще има ограничения в колко бройки сделки да ви отвори. И пак ще има паузиране, нали, на бавно приключване на сделките. Но си го представете по същия начин, както ние си търгуваме. Ако аз днеска съм си купила Ultima, съм си отворила сделка Ultimата да ми се продаде на 5000 и работя в спот търговия, тя няма как да се затвори, ако Ultimата не е стигнала 5000, което означава, че аз мога с месеци да ми стои отворена сделката и да не се приключва. По същия начин търгува и бота в спот. Само, че го прави вместо нас, за да не стоим ние на телефоните, на борсите, да следиме цени, да затваряме, да отваряме сделки. Да, може, ако работи в главен акаунт, да си промените продажбата, но по този начин в сайта, където ви е бота, там няма да има промяна в ордерите ви. Там винаги ще се вижда като неприключен, защото не бота е затворил и не бота е коригирал, а сте го правили ръчно. И няма да има съответствие борса в сайта, акаунта ви. Ще бъде винаги различно. Така че не е желателно да го правим. Можем да го правим, но не е желателно. Това е най-добрият вариант. Но всеки според парите, които разполага. Може да започнете винаги от малко. Може да си купите перформанс от 11 евро, да сложите 110, там 130 долара в борсата, да започнете. Това пак е 1:10. Работи с повече пари. Просто според сумите, които разполагат. Това е за хора, които са пасивни. За хора, които са активни, трябва да знае, че ако някой си вземе перформанс от 11 евро, той не ви активира. И в случая и човека не е активен с такъв перформанс. Трябва да е от 110 нагоре. Нещо друго? Сещайте се. Тия перформанси, малките в момента не ги виждам. Просто плъзни наляво и ще видиш съседната секция. Ясно, ще се отворя. Да, винаги, когато има оферта, винаги виждаме нещата с оферта първо. Първите, оферта, ясно. Малките Добре. лицензии или малките перформанси не са с оферта. Те са си с зададените от 300%. Да, добре, окей. Да, внимавайте, когато си добавяте само перформанси,
имайте на едно на ум, че имате определена сума в Мекс, да не ви достигне тази сума или да я мине. Перформанса да ви стане по-голям от сумата, която имате в Мекс. Трябва да е обратното. По-малката сума да е в перформанс и по-голямата да ви е в работата в ботовете в Мекс. Друг някой нещо? Мими, ако няма въпроси, може да спреш рекординга, да не става дълъг. Още нещо да обясна за Мекс, за борсите. Значи, ако някой иска да помага на хора под себе си, които нямат време, дали са им някакви пари кеш и са им казали, моля да се прави ти всичко вместо мене. Единият вариант е вие да вземете кеша, да купите USDT с тях USN, да влезете в акаунтите им, те да ви дадат достъп и да им купите перформансите. Но за да работят ботовете им, те ще трябва да си направят мекс, ще трябва да си правят там API ключове, за да може вие после в последствие да им пуснете ботовете. Реално може да свършите половината работа вместо тях. Да им купите перформансите, но за да ги пуснете тези перформанси да изкарват пари, трябва да си имат хората мекс, за да може да им направите там ботовете да работят. Другия вариант е, ако те вече имат направени такива борси, но нямат време, не могат да се занимават, веднъж ви дават кодовете за достъп на MEX и вие в самия вашия акаунт на MEX може да превключите на техния акаунт и да вършите работата там, която вършите, после пак си превключвате на вашия. Но за тази цел, ако аз днес, да кажем, съм закачила на мъжа ми акаунта на MEX, съм го закачила в моя, той цял ден не трябва да си влиза в MEX акаунта, защото аз всеки път, когато реша да превключа на неговия акаунт, трябва да му звъна, да ми даде кодовете, които ще му дойдат на имейл или от автентикатор кода, за да мога да имам достъп до акаунта и да влеза пак наново. Така че не е толкова просто вие да вършите всичко вместо хората, които искат да се включат. И не е и желателно, и не е препоръчително, защото тук става въпрос за доход, постоянен, пасивен във времето. Вие не може цял живот да им управлявате акаунтите. В крайна сметка никога няма да се научат. Да, трябва да се научат. В началото е хубаво да им помогнете, но трябва те да си вършат всичко. С вас заедно. Докато свикнат. Защото в един момент ще кажат, аз имах толкова пари, този бот сега толкова има вътре, ти да не си ми взел парите от бота, дето е работил. Сега всеки трябва да си има достъп до неговия акаунт и никой друг. Поне там, където му работи бот. В сайта няма проблем, защото там пари няма. Най-хубавото тук, което е и което ни различава е, че парите ни работят в MEX, а не в сайта. В сайта само правим покупката. Така спирам, ако няма въпроси, за да може да е наистина по-кратка запис.